това видео ще научите как да подадете заявка за допълнителен администраторски потребител. Допълнителен администратор може да бъде всеки потребител на GetLocal, който изпрати заявка за администриране към място, което вече има главен администратор. За да заявите администраторски права към някое място, е нужно да влезете в профила си в GetLocal и от меню Настройки да изберете подменю Намери компанията си в GetLocal. В полето за търсене се въвежда името на компанията, след което е нужно да изберете желаната компания, която да получи заявка за администриране. Попълват се задължителните полета, придружаващи заявката, която се изпраща до вече съществуващ администратор. Одобряването на заявка за допълнителен администратор се извършва от профил с вече съществуващи администраторски права. За да потвърдите или отхвърлите заявка за администраторски права, е нужно да влезете във вашия администраторски профил, да отворите подменю Моите места и да влезете в място, към което вече е направена заявката. В главното меню на мястото трябва да кликнете върху меню Администратори, след което ще се визуализират всички текущи администратори и заявки. След одобряване на допълнителната заявка за администриране, ще видите съобщение за потвърждение, което ви уведомява за дадените администраторски права на новозаявилия ги потребител.